Отиваме сега в Русе, за да научим как се създават традиционни български шевици и всъщност кое е водещото в този процес, занаята ли или изкуството. Това ще се опитаме да разберем заедно с Теодор Стамбулиев, който присъства на демонстрация на дупнишка и харцойска везба. Здравей, Мариана! Само след по-малко от 30 минути тук, в Русенския исторически музей, ще бъде открита изложба, посветена на традиционната българска везба. Тук, както виждате, е истинско пиршество от всякакви багри и форми, а виновникът за тази изложба е госпожа Елисавета Йорданова, която всъщност реши да покаже най-новите си неща, които е направила, плюс естествено традиционни носи от преди повече от 100 години. Госпожо Йорданова, върху какви везби сте се спряли тук, на това място? Основно ще представим, изложбата ще представи различните техники за бродиране, характерни за различни региони, като основно ще обхванем дупнишка везба, харцойска релефна везба, както и виденска везба. Тук какво можем да видим в тази витрина? В тази витрина се виждат рамци и пручки. Това са така раменни ставки на ръкави от виденско, които са мои възстановки с техниката, така наречения прав цепен бот. Така, тук зад гърбовете ни виждам нещо много интересно. Това е всъщност... Какво представлява? Това е пано, което е съставено от изрязани и съшити ръкави от Граловско, Трънско, Софийско, както има и две марами, вероятно от дупнишко. Това марама, това е лента невестенска, извезана за глава, която се спуска от каицата до почти до земята стига. И това са мои възстановки на две софийски свиленици и на един женски ръкав от Ихтиманско, както и на поли, от мотив от поли на кошуля от Скопска блатия. Доста са нещата, които могат да бъдат видяни тук наистина. Не е възможно да покажем абсолютно всичко. Затова нека се спрем и на тази витрина. Тук виждам една риза, която според мен е доста, доста стара. Така ли е наистина и откъде е? Да, това е мъжка сватбена риза от Русенско, експонат на Регионален исторически музей Русе. Има три възстановки мои на релефна харцойска везба, която е много слабо проучена и в която вложих доста време и усилия, за да така да възстановя техниката за бродиране на клечки. Изкуство или занаят в наше време? В наше време е по-скоро изкуство, но може би някога си било ежедневие и задължително условие момичето да може да бродира, да тъче, да плете, да може сама да си подготви чииза. Тук държите нещо в ръцете си. Започнали сте също да бродирате в момента? Да. Това всъщност е мотив от дупнишко. Интересното тук е, че се прави рисунка и се бродира от опаковата страна на мотива. Ето това, което се получава от към гърба, всъщност е лицето. Доста интересно и да не забравим нещо също наистина интересно. Тази събота тук в Русенския исторически музей ще има работилница за везба, която ще бъде водена от вас, госпожо Йорданова. Заповядайте в 13 часа в Русенския исторически музей събота.